Доктор Ставрев ще ни разкаже. Доктор Ставрев, кажи здравей. Здрасти. Ще ни разкаже за енциклопедията Защо се разболяваме. Дани, какво има в тази книжка? Има капачета. Болно ли е детето? Да. Ужас. Тук какво се случва? Таткото какво прави? Бу. Да, имат линейка. Таткото му чете книжка. А детенцето какво държи в ръката си? Го. Сок? Да. Добре, чудесно. А то къде отива, когато се разболее? Къде го водят родителите му? При Леля докторка ли? Да. Я покажи къде е книжка. Къде е страницата с Леля докторка? Това ли е тя? А какво прави с момченцето? Преглежда го. Я да видя. Ти също имаш слушалка лекарска, нали? Ето и твоята слушалка. Ще прегледаш ли твоите животни после? Да. Ето виж. Тук проверяват. Къде проверяват дали го боли коремчето? Тук ли? Да. А я отвори на следващата страница да видим какво се случва. Охо, я да видим. Как? Да, момиченцето е паднало. Боли ли го ръката? Да. А плаче ли? Да. Как? Как плаче? Да, точно така. А за да е здраво, какво трябва да яде детето? Диня? Да. И какво друго трябва да прави? Да си мие ръцете. Да. Дани също обича да си мие ръцете, за да е здрав, нали? Нали, Дани? Покажи ми на следващата страница какво има. Отвори енциклопедията да видим на следващата страница. Ти обичаш ли да отваряш тези капачета? Да. Много са интересни, нали? Да. Да, и тук ето показват как си мие ръцете. От мръсни са му станали чисти. Нали? Важно е човек да си мие ръцете. А я да видим къде отиват на зъболекар. Отвори да видим къде е зъболекаря. Не е тук. Да. Как? Каката е висока, да. Но къде е зъболекаря? Дай да видим. Не. Да. И тук не е. Пропуснал си го. Пропуснал си зъболекаря. Дай на предишната страница. Ето тук може би. Дай хоп. Ето така. Още веднъж. И тук не е. Дани. Къде отиде този зъболекар? Не. Ето за лекарите. Чакай да видим. Чичо зъболекар е много важен. Защото той показва на децата. Ето го. Как да си мият зъбите? Ти как си миеш твоите зъби? Я ми погледни и покажи хубаво как си миеш зъбите. Не. Добре, няма да ми показваш. Да, а следващата страница какво има на нея? Харесваш ли тази енциклопедия? Да. Я ми кажи момченцето с какво лекува. Ето тук. Момченцето с какво... Снизи кръчето долу. С какво лекува своето прасенце? Какво му дава да яде? Какво му дава да яде тук? Супа? Да. А момиченцето преслушва ли своите кукли? Да. Добре. А тези животни на момиченцето какви са? Това какво е? Какво е това? Как се казва това животно? Слон? Боли го носа? Зайче? Не. А това какво е? Беби. Бебе, добре. Да, момиченцето го прислушва, да. Беби. Да. И да, трябва да се хранят, за да оздравеят. Ето една истинска лекарска чантичка. Да. Дани, кажи ми сега, ти харесваш ли тези енциклопедии? Да. Добре. Благодаря ти.